Избирателите в два окръга в Англия нанесоха нов удар по премера на Обединеното кралство Риши Сунак. Кандидати на опозиционната лейбариска партия спечелиха две места в камерата на общините в Кингсу от югозападна Англия и в Уелингбъро в централната част, като по този начин ги отнеха от консервативната партия на Сунак. Смятам, че е много ясно, че хората искат промяна в цялата страна. Те смятат, че торите са се провалили. Повечето неща са развалени, а лейбъриската партия я виждат като променена партия. С победата лейбъриската партия дава заявка, че може да изпревари управляващите консерватори на следващите национални избори. Резултатите от двата избора потвърждават това, което показват проучванията на общественото мнение, а именно, че консерваторите са изключително непопулярни в момента след 14 години управление. Ако днес имаше национални избори, опозиционната лейбъриска партия щеше да състави следващото правителство. Трудно е да се направи екстраполация от два местни вота до общи избори, но всички знаци са изключително тревожни за консерваторите. Крайно-дясната реформистка партия, бивша партия на Брекзит, върви на трето място в националните проучвания, което оказва още по-голям натиск върху торите. Общите парламентарни избори трябва да се проведат до края на 2024 година.